За мен тази баница, която сега ще ви предложа, е може би най-сполучливата и най-вкусна. Трябват ви ядки, може само кашу, но може и с слънчогледови семки 50 на 50, както аз в случая съм направила. Трябва да са предварително накиснати. Добре е да ги смилите в мощен блендер или чопър, но по-скоро блендер, за да може да се получи хубава гладка и пухкава смес, която всъщност ще наподобява мляко и яйца и заради цвета от куркумата и заради вкуса. И след това всичко трябва да се разбърка заедно с предварително настъргано тофу, малко лимонов сок за вкус и аромат. И това е, започвате да намазвате между корите. Както стандартно се прави баницата, слагайте и по мъничко мазнина и навивате на руло, печете в умерена фурна на около 200 градуса до порозовяване. Това е нужно, може би около 30 минути, в зависимост от фурната ви. Можете да гарнирате и сервирате по желание с растително или друго кисело мляко. Не забравяйте да се абонирате и приятен апетит!